сега ще пеем, обаче трябва да ги видите много кратко. Много кратко. Нали? С вас Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yantra. Happy birthday to you. Сестра на Алек да изпеем обаче. Да. Алек. Малко по-ниско. Алек. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alec. Happy birthday, dear Alec. Happy birthday to you. Браво! Третата женитка я няма, така че малко сме ограничени. Кой ще изпеем ли? Ще пробваме бай Мир да изпеем. Айде, добре. Давайте обаче. Да го видя. Няма да ти ще солираш. Ма направо. Това е за сила. Не, да. Айде, обичам. Ето така стой, а да не се облега. Ще те нагоня, ще те нагоня. Ти си много усмихната. А цяла вечност полите на покой, нещата мине случайно, да ти не идваш на среща, от среща в Одеона левите бала. Дрън, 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 пляс, сърцето е фраз, а пролет е вън, дрън, пляс. Пляс, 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 дрън, живота е сън, а пролет е вън, пляста дън. Неделя сутринта аз влача чекала и бият камбани. Ела бе, човек, ела, в сладкарница пчела, ще има там боза, целувки и ръка под масата.